Ти не печелиш толкова пари, колкото искаш. Аз знам, защото парите винаги сме ги получавали от хора. А взаимодействието с хора винаги е съпроводено с емоции и чувства. Колкото повече пари се печелят, толкова повече ни се налага да се взаимодействаме с хора. А това е съпроводено с повече емоции и чувства. А за да можеш да се справяш с това, трябва да си стабилен психически, за да се справяш с присъствието на чуждите емоции. Ако още сега, при всеки коментар, при всяка въздишка, при всеки хейт, те изкарва извън нерви, то няма смисъл да развиваш личен бранд и да се пробваш да продаваш през социалните мрежи. Първо поработи с психиката си и тогава ела при мен да учиш как да продаваш от социалните мрежи. Ако се чувстваш психически готов и си готов да повишиш доходите си, то тогава може да ми напишеш диагностика в Instagram, за да видя профила ти, какво трябва да подобриш, какво е нужно да направиш и ако мога да ти помогна, ще ти обясня как. Пиши ми в Instagram диагностика.